Много хора напоследък ми казват: е, брат, защо CSGO Double не работи? Ам, всъщност CSGO Double работи перфектно, брат. Надявам се, че можеш да четеш на български, на английски, на какъвто и да е език. Мисля, ако не можеш да четеш на английски, можеш да използваш преводач, тук отгоре някакси си изтегляш апликация и ти превежда цялата страница. Но ако разбираш английски, можеш да разбереш, че можеш да се логнеш в глупавия сайт. Просто като, да, тук сега ти казва някакви прости в червено, трябва да натиснеш на ето това малко нещо, ето тук, виждате ли, ето на това, трябва да натиснете continue anyway. Цъкате sign in и сте вътре в сайта под дяволите. Малко ще ми отнеме. Ето, виждате, ето, виждате, вече се логнах, даже сега ще спечеля 1000. Еве, правим им. Така че не си мислете, че не можете да се логнете в сайта. Сайта си работи перфектно, просто вие не четете явно. Отдолу е това малкото бутонче, спрете да ми спамите как да влезете в CSGO Double. Знам, че искате си загубите скиновете да залагате, но е доста елементарно, малко така текст да прочетете, няма да е лошо. Нали, едва ли ще ви нарани с нещо. Ето виждате, сега ще спечеля Easy Skins, Easy Life, motherfucker. Аре, влизайте в сайта и се разбивате, толкова е сложно.